Виктор се ражда в 9 часа и 35 минути. Тежи 3 кг, 650 грама и е висок 50 см. Роден е чрез секцио, а терминът на майката бил на 13 януари. Чувството е страхотно, неописуемо. Новогодишен подарък. Абсолютно, да. Всичко нормално ли мина? Всичко нормално мина. Спинална упойка беше секциото. Възстановявам се в момента. Казахте, че той ще се казва Виктор. Кръстен ли е на някой? Виктор, първата буквичка е от името на моята свекърва. Момченцето е второ дете на 30-годишната Русица Петева. Има по-голяма сестричка на 5 години, също родена чрез секцио. Какво ще му пожелаете на малкия Виктор? Най-вече здраве. Това е най-важното. След Виктор в Хасковското АГО проплаква и още едно бебе момиченце. До края на деня се очакваше да се родят още 2 бебета. През миналата година в отделението са проплакали общо 817 деца. За сравнение, през 2018 те бяха по-малко – 782.